Ало? Ало? Шумен? Пожарната? Ало? Фотинов, направете обзорните и детални снимки в района на пожара ето тук, заедно с стопанските постройки. Потърсете следи от превозни средства. Направете схема на пътищата, които водят до купата Слава. Ясно. Горанов, трябват ни първите очевидци на пожара. Имаме оперативни възможности в района, колега Заков. Сериозно, другар Горанов. Последните една-две години понесохме много големи загуби от пожари. На няколко пъти горяха сеновалите. Подпалиха се и двете училища в селото. Пламна и една още неужаната нива. Но успехме да я загасиме. На време. Запали ни се чергата, другар Горанов. Говори 59. 11. Един разклона за Мадара. 2
леки коли не могли да се разделят шосето. Има ли жертви? Няма. Само тенечиите са пострадали. И предай на Добри след дежурството да бяга в болницата. Жена му е родила. Честито. Каква обвинителна версия издигате? В заключение мога да кажа, че първоначалните данни насочват към диверсионна дейност на отделно лице или група. Затова нашите органи трябва да извършат следното. Първо, да установим алибито на всички лица, които се водят на оперативен отчет за времето, когато е избухнал пожар. Второ, специално внимание да обърнем на мотоциклетистите в района. Трето, да се проведат извънредни срещи с агентите Хатибов, Мехмедов и Хасанов, които имат оперативни възможности в този район. Ще стои гладен добитъка през зимата. Пак ще ходим да просим, но кой ще ни даде? Всеки си има план. Колко пъти вече поставяме въпроса на събрание за нощен пазач? Сега няма ли да назначат? Пари нямало, щат нямало, нати сега. С нощен пазач и без нощен пазач, като пламне, кажи ми какво може да направи пазача сам, ако се самозапали? Слушайте мене, това не е самозапалване. Нали два пожарникар гледа, мери? Кой знае? Може да е хвърлял някой цигара и айде. От цигара тая работа не може да стане. Виж колко е настрани от пътя. Излиза, че който е пушил, е ходил нарочно до ширата да си хвърли цигарата. То, ако е така, знаеш ли? Не е чиста тая работа да се запали тук тъй. Много нещо изгоря през тия 2-3 години.
Ами кажи речи, през 3-4 месеца пожари стават. Нашите сериозно се гледат стоката. Това не е хляба. Наш човек не може да бъде. Така си. Кой ще си изгори хляба сам? И после виж, бе, гледай колко от пътя близо е. Може някой да е минал, да е... И все покрай нас се минават тези минувачи. Минувачи било. Някой от нашите хеминищи, друг не може да бъде. Верно приказваш, верно. Навъдиха се едни момчети... Не, той не е на сериозен човек работа. Някой от младежите, дето се слеят нощем тук-там е по нощите. Та с тия мотори и коли сега... Ти за кого подмяташ, бе? За файзовали? Човека си излежа присъдата, сега си гледа работата. Всички те около него да не са стока. Да учат нещата, на работа не ходят. За кой път вече горим в нашия район? Той е, дето ги прави тия работи и селото можеш да запали някоя нощ. Наш ти е, наш. Не. Канцеларията на Кооперация Победа ли е? Не, другари, вие грешите номера. Тук е касата на Кинодружба. веднага. Ей, сега се върна!
Как уреди идването до Шумен? Имаше ли проблеми? Не. И без това трябваше да дойда за стока. Сигурно си много уморен. Остана ли ти време да поспиш? В село почти никой не легна. Като кошер е станал. Едни ругаят властта, за дето не взимала никакви мерки. Други ругаят пък тия, дето ги вършат тези работи. Даже накараха кръчмаря да отвори и да пинат по едно. Ти остана ли с тях? Разбира се. Как мислиш? Дали някой нарочно е запалил сламата или е станало случайно? Случайно. От 3 години насам в района станаха толкова много пожари. Все случайно ли ще е? Много стана, много. Мнението на хората от селото какво е? Повечето от тях смятат, че това е работа на местни хаймани. Даже подметнаха за някои младежи, които са склонни да вършат такива работи. Да, както виждам, обстановката ти е ясна. Само да конкретизираме задачите. Първо, ще продължиш да следиш коментарите. Опитай се да разбереш дали освен тези има и други лица, в които местните хора се съмняват. Да, ясно. Второ, как се коментира пожара от тези лица? Опитай се да разбереш къде са били по време на пожара. Това е много важно. Тие ще дойдат в магазина или в кръчмата. Ще има възможности. Аз с бащата на един от тях, на Сабрито, съм приятел. Ще го навестя в дома му. Така, тази задача ти е ясна. Да, ясно. И трето, кои от тези са участвали в балирането на сламата? И доколко часа са останали в района на пожара? Така, имаш ли някакви въпроси? Не, всичко е ясно. Майче някакви войници работеха на сламата. Как смяташ да подходиш? Проблеми няма да имам, защото ги познавам всичките. А сега лесно се завързва разговор около пожара, защото всички за него говорят. Здравей, колега. Хайде да отивам да се почерпиме. Докарали се едно пресаско. Жената ми загряла нещо, трябва да бързам. Пак трябва да ходим някъде. На пазар. Нали знаеш?
Знам. Много ли слама е изгоряла? Доста е. Населението е възбудено, негодува. Нужни са спешни мерки за издирването на престъпника. Ти беше споменал за някакъв твой роднина в това село. Там ли живее още? Да, живее си. Да оставим жените и децата и да отидем до ресторанта, а? Не, тъй са малко. Само да се видим. Ще останете тая вечер. И без това рядко се сещате за нас. Председателя на АПК-то замина следобед за Шумен. Извикаха го в окръжния комитет. Пак, заради пожарите ще е. Няма да му се размине газенето. А може да не урежете заработката? Може. Като не можем сами да си оправим работите. За какво да им си сърдим? Нали милицията през ден е тук? Ако те не могат да я оправят, ние ли? Какво могат да направите? Милицията. Ако сами не си помогнем, никой няма да ни помогне. Хората трябва да са си на място, а не милицията. Тия хаймани са сред нас. Ти кажа правечката, на мене Сабрито ми е в окото. Около него са все едни... Сабрито. Казва Сабрито, ама аз не вярвам. Много добре познавам баща му, много добър човек. Пък и на той келеш му е време да ходи вече в казармата. До кога се ще е Шумен. Айде кажи ми, ако е той, защо ме тая бе? Стопанството така приказват. Ама хайде да го докажеш. Нали, по-рано все имаше работа с МВР-то. Той тук аз тогава не съм го виждал. Работи в стопанството. Била е на сламата същия ден. Здравейте, Вернер! Здравейте! Изглежда, че ще трябва да поработим заедно. Имате ли малко свободно време? Да, разбира се. Заповядайте в стаята.
Сабри Мустафов Арифов, роден в село Венец, Шуменски окръг. Баща му е религиозен фанатик. В семейството цари национализъм. Бащата поддържа връзки с брат си в Турция. Опит за бягство. Не е бил предаден на съд. Бил е непълнолетен, предупреден с протокол в присъствие на родителите му. И втори опит за бягство. Осъден на 8 месеца лишаване от свобода и изпратен в трудово-възпитателно общежитие. Националист. Ватан, ватан, вейне ватан. Саян тюрк йолдашларым. Белдини изгиби. Родина, родина и пак родина. Драги турски приятели, както знаете, съгласно ново споразумение, през месец март всички наши съотечественици турци ще могат да се изселят. Родината е голяма, тя ви чака. Автор — безстрашния родолюбец. Уведомяваме ви, че следственото дело на Сабри Мустафов Арифов е прекратено, тъй като деянието му е несъставомерно по смисъл на Наказателния кодекс на Народна република България. Вчера мене и другите от нашите ни викаха в милицията. Кога се прибра, защо се прибра? Как няма се прибера, нали имам вечерна проверка? Няма се прибера. Човек да не смее вече една бира да спре да изпие някъде. Се ще се намери кой да му поиска сметка. А ти защо не ден не се върна да си довършим работата? Знаеш ли старшината какъв скандал ми направи? Плана ще набутам вика в арест. Зле ще ми направи. Таман ще си почина. Аз имах малко работа. Теб те търси някакъв старшина. Той ми е Чичо. Той пък защо те търси тука? Нали ти казвам, че той ми е Чичо?
нямах чувството, че се смути. Някак неочаквани бяха за него моите въпроси. Станах с впечатление, че ме излага. Този старшина не му е никакъв чичо. А в колко часа напусна той работа? Нямаше още 5 часа. Като се върнахме за поредния курс, той ми каза, че имал малко работа в канцеларията на стопанството и изчезна. После видях, че мотора му го няма. Къде е ходил, не ми каза. А какви са впечатленията ти от него? Така, въобще. За мен той е голям националист. Щом спрем някъде, все ще намери някои турци, ще се сдуши с тях, макар че ги вижда за пръв път. А иначе не е от приказливите. Полковник, през изтеклата седмица бяха проведени по-голяма част от заплануваните мероприятия по дой подпалвач. Данните показват следната фактическа обстановка. Първо, по обстоятелствата на възникналия пожар. Копата балирана слама е била построена на място, оказано от противопожарните власти. Съобразени са всички изисквания за предотвратяване на евентуално самозапалване. Второ, в деня на пожара на посещение в АПК е бил първият секретар на окръжния комитет на партията, който се е информирал за хода на селскостопанските работи. Той изподели с нас, че се е срещнал с някои работници, заети с балирането на сламата. Някои от тях поставили въпрос дали ще има ново изселване на български турци в Турция. Секретарят на окръжния комитет им обяснил, че за сега ново споразумение няма. Но ако бъде постигнато такова, българското правителство няма да създава пречки на онези, които желаят да се изселят. 6 часа след посещението е възникнал пожар. Трето, по лицата, които могат да бъдат заподозрени. 8 от лицата, взели участие в разговора с първия секретар на окръжния комитет, са включени в вражеския контингент. Всичките обаче не протичат като обекти или връзки по оперативни дела на производство. Алибито на всички е установено и нямаме основание да търсим сред тях автора на пожара. Остават известни подозрения по отношение на Сабри Мустафов Арифов, който е работил по балирането на сламата, но не е присъствал на разговора, тъй като в този момент е бил на курс с камиона. Алибито му установено ли? За времето след напускане на работа, което е станало към 16 часа, до около час след възникването на пожара, не е известно къде е бил. Може да се предполага, че е бил някъде в околните села, тъй като е бил с мотоциклет си. Арифов е обект на дело за оперативно наблюдение. Изясняването на неговото алиби в случая е много важно. Да, насочили сме се с агент към него. Някои свидетелски показания дават основание да вярваме, че след избухването на пожара той е бил в района около него. Истината още не е установена, но имаме основание да го смятаме като най-вероятен извършител на пожара. А какво ви дава основание да мислите така? Данните характеризират Арифов като авантюрист и отявлен националист. Правил е 2 опита за бягство в Турция. Има буен решителен характер. Според данни на агент Хативов, съселените му смятат, че той е способен да извърши такова престъпление. Това ли е най-силният аргумент в подкрепа на обвинителната версия? До тук вие споменавате само косвени данни и изразявате лично становище. Доказателства имате ли? Има и други данни, догаре полковник, но за тях Горанов още не е споменал. Продължавайте, Горанов, докладвайте. Да. В Дон Смок има данни, че преди 2 години Арифов е отправил писма, едно от които до министъра на вътрешните работи на Турция,
а другото до генералния консул в Бургас. В тях той моли да му бъде оказано съдействие да се изсели в Турция. Тогава взето ли отношение към него? Не е имало законно основание, а и не е било оперативно целесъобразно. Но в нашия случай това не е най-важното. Ние направихме интересно сравнение. Споменатите писма са били изпратени след избухването на няколко поредни пожара в района. И ето сега, след избухването на последния пожар, 5 дена след него, Арифов отново пише до турския генерален консул в Бургас. Интересно. И какво съобщава в това писмо? Уважаеми господин консуле, това писмо ви пише Сабри Мустафов Арифов от село Венец, Шуменски окръг. Искам да се срещна с вас и да разговаряме. Моля ви да ми съобщите с писмо кога можете да ме приемете в консулството. Писмото пишете на адрес Сабри Мустафов Арифов, село Венец, Шуменски окръг. Надявам се, че ще удовлетворите молбата ми, като ви уверявам, че от срещата ще имате полза и вие. С уважение, Арифов. Оценката ви е правилна. Необходимо е да се съсредоточи вниманието и активизира работата по Арифов. Съпоставете данните, получени до сега по пожарите, с тези за Арифов. Въз основа на оценката да се разработи план за изясняване той ли е автора на пожарите и целта за исканата от него среща с турския консул. Предложете също така как ще използвате писмото. Утре да ми се докладва лично. Въпроси имате ли? Няма. Свободни сте. Закъснявате, другаре Горанов. Кое време е вече? Хайде. Това ли е най-силният аргумент в подкрепа на обвинителната версия? До тук споменавате само косвени данни. Селенката с вилата. Видяла е мотоциклет, но не забелязала кой го кара. А Арифов има мотоциклет. Жените от полския Фиат застигнали мотоциклетист след пожара, но не запомнили нито марката, нито номера. Стефанов потвърди, че в деня на пожара Арифов е ползвал мотоциклета си. Даже е избягал от работа с него. Но къде? Кога си е върнал? И този час след пожара, в който не е известно къде е бил. Да, наистина неизвестните не са малко. Селенката видяла е мотоциклетист, но не е видяла марката и номера. Жените от полския Фиат настигат мотоциклетист малко след възникването на пожара. В деня на пожара Арифов е използвал мотоциклета си и е избягал от работа с него. Хатибов. Селените говорят, че е Арифов или някой от приятелите му. Да, Арифов. Смущава се при разговора около камиона. Писмото до консула ще имате полза и вие.
ще имате полза и вие. Каква? Селените от пожара. Наш. И писмата до Турция. Иска среща с консула. За какво му е тази среща, нали? Скоро ще влиза в казармата. Може би точно за това. Щом като иска специално потвърждение и покана, работата не е толкова проста. Само за да разговаря. Ще имате полза и вие. Ясно е, че знае реда в консулството. Без работа поставия милиционер няма да го пусне да влезе. И защо в консулството, а не на друго място? От срещата ще имате полза и вие. И с какво Арифов може да бъде полезен на консула? Той не знае сериозни военни или държавни тайни. Да иска по този начин да го заинтересува? Не. Ако имаше реално извършена престъпна дейност, тогава да. Но сега едва ли. Писмата... Съвпадението на пожарите с тях... И ви моля да ми окажете съдействие да се изселя в моята родина Турция. Иска съдействие за изселване, но молбата му е оставена без последствие. Неразбран от турска страна, Арифов решава да докаже, че е истински турчин. Извършва няколко палежа. Да. И сега вече, с богат актив, решава да се срещне с консула, на когото да разкаже какво е извършил в полза на майка Турция. Да, правдоподобно. Значи трябва да пуснем писмото. Ще фиксираме поведението на Арифов по време на срещата с консула. Ще прихванем и разговорите им. Ако предложи услугите си на турското разузнаване, това не бива да допущаме. Трябва да търсим доказателства и за пожарите, и за ползата, която предлага на консула. Пред нас стоят за разрешаване две задачи. Първата е да разкрием отношението на Арифов към пожарите. И втората, какво иска да предложи на консула. Да, това е така. Но за нас е важно не само да разкрием тези два факта, но и да придобием доказателства, нали? Безспорно, Горанов. Вие решихте ли как да стане това? Седнете. Щом Арифов иска да разговаря с представител на консулството и да му предаде някакви материали, защо да не му помогнем да направи това? И как да му помогнем? Като създадем условия един турски дипломат да пребивава в нашия район. И се погрижим Арифов да узнае за това. Само че този дипломат ще бъде наш оперативен работник. Да, хубава идея. Само че не е така просто. Тук е необходима комбинация. Иначе рискуваме нашия оперативен работник да обикаля района и да чака Арифов да му се обади.
Идеята ви за комбинация е добра, макар че все още някои моменти не са достатъчно добре аргументирани. Какво ви дава основание, увереност, че Арифов ще приеме среща с турски дипломат извън сградата на консулството? Още повече, че той настоява среща да бъде именно там. Да, няколко са причините, поради които ние предполагаме, че Арифов ще приеме среща извън сградата на консулството. Първата причина, ако той е автор на последния пожар, което за сега приемаме, той ще се опита да се възползва от ефекта на своята престъпна дейност, за да докаже себе си като истински турчин пред дипломата. Ако дипломата се намира в нашия район, логично е Арифов да предположи, че някой вече му е съобщил за пожара. В този случай надеждата на Арифов да докаже своята вярност към Турция в случай е най-голяма. Второ, Арифов всеки момент очаква да бъде призован в армията. Той не може да не се досеща, че като войник ще му бъде много по-трудно да се срещне с турски дипломат. А в нашия случай му се отдава щастлива случайност. Уверени сме, че той ще се възползва от нея. Трета причина. Най-общо тя може да се сведе до собствения почет на Арифов. До сега нямаме данни да е посетил някое дипломатическо представителство. Още не се е научил да ходи и да торпа по вратите им. И факта, че чака покана, говори за липса на смелост, поне на дадения етап, да рискува без да е получил указание от турска страна. В такъв случай няма никакво съмнение, че Арифов ще направи всичко възможно да се срещне с представителя на консулството, ако последния дойде в района. А какво гарантира успеха на комбинацията? Няма ли Арифов да се усъмни, че е поставен от нас в условията на комбинация? Според нас такава опасност не съществува. Арифов не е запознат с особености на дипломатическата дейност. Не познава никого от турските дипломати, което създава възможност наш оперативен работник да влезе в ролята на дипломат. А как смятате да предизвикате интереса на Арифов към пребиваващия в района дипломат? Чрез агент, който е в неговото обкръжение. Той ще се похвали на Арифов, че е видял до магистралата колата на някакъв турски дипломат, който разговаря с местни турци. Арифов ще клъвне. Този пункт от комбинацията е слаб. Помислете още малко какво трябва да се направи за безотказното й провеждане. Потърсете помощта на центъра. Съгласувайте въпроса с другарите. Трябва и политическа оценка. Ангажира се дипломатическо представителство. Името на дипломатическо представителство. Другарите от центъра може да не се съгласят. До 2 дни въпросът трябва да бъде решен. Можете да заминете за София. Да. Разрешете, брат. Материалът е изготвен от центъра пристигна. Пригледайте го. Уважаеми господин Арифов, получихме вашето писмо, с което искате среща с нас. На 25-ти този месец служител на консулството ще пътува по работа из вашия край. Ако искате да се срещнете с него, бъдете в 9 часа на разклона за Силистра по пътя Варна-София. Носете със себе си настоящото писмо. С уважение, ваш консулс. След обяд пристига началникът на линейният отдел. Уведомете останалите участници в комбинацията в 15 часа да бъдат при мен на съвещание.
Алексей, ти ли си? Какво си пострадал? О, здрасти. Абе, какво съм пострадал? Не взема да го правя този път, ами... Не знам, от друсането или от какво ли нещо за да прекъсва. Имаш ли ключ за свещите? Имам. Сега ще го дам. Да го дай. Какво става? Стягаш ли се за казармата? Старшината ще оправи тебе. Ще оправи. Заек такъв. Мотора ще го продаш ли? В никакъв случай. Откакто съм го купил, все с него. Оня ден щях да се прибия. Подведе ме магарето, ама след половинка ракия всичко може да се случи. Внимавай. Внимавай, че... Другарю полковник, докладва дежурния офицер. Всички служители на турските представителства в София, Пловдив и Бургас са в известност. Не са напускали районите на тези градове. Наблюдението им продължава. Слушам, другарю полковник.
Товарищ Стоянов, бързо установете връзка с всички постове. Тук виж обекта ни е изпреварил. Тогава, полковник, мисля, че не са се оставили всички по местата си. Измина вече половин час от началото на комбинацията, като че ли трябваше да се готови. Установете връзка най-напред с пост номер 1. Той трябва да подаде първия сигнал. Тук звезда, как ме чувате, приемам. Тук пост номер 3. Тук пост номер 3. Как ме чувате? Приемам. Защо пост номер 1 не се обади до сега? Минава вече 7 часа. Да не е изсипал мотора на трабанта на някой завой. Само видът му е такъв, другар полковник, иначе работи добре. Ето го, появи се. Номер 1. Обекта. Се движи се към разклона. Ред ли му е радиостанцията на това момче? Вчера всичко беше в ред, другар полковник. И захранването му е ново. Той момчето е ново. До сега не е участвал в такива комбинации. Още в София изпробвахме техниката. Интересно защо сега прекъсват. Тук Сатурн. Как ме чувате? Как ме чувате? Браво! Появи се точно на време. До 9 часа остават 20 минути. Добре, Стоянов, свържете се с центъра в окръжното управление. Добре, другар полковник. Тук звезда. Започнете изпълнението на плана. Разбрано, изпълнявам. Тук 59. Изпълнявайте вариант 300.
Товарищ Стоянов, свържете ме с пост номер 3. Заповядайте. Има ли изменение на обстановката при вас? Има ли изменение на обстановката при вас? Всичко е по-старому. Обектът продължава да се крие на същото място. Тук звезда, тук звезда. Започни изпълнението на програмата. Имаш още 5 км. Обектът е в района. Разбрано. Започвам изпълнението на програмата. Какъв е този шум, Стоян? Дипломатът сменя номерата на своя автомобил в другия полковник. Добър ден. Добър ден. Какво желая господинът? Или може би чакате някого на това място? Вас чакам, господине. Аз съм Сабри Арифов. Вие ли сте? Заповядайте в колата. От кога чакаш тук? От 7:30 часа, господине. Защо така рано сте дошъл? Страх ми беше да ми пропусна срещата. По-добре да си точен, отколкото да избързваш. Може някой да те види. Носиш ли писмото? Да, господине. Заповядайте. Нещо желаеш да кажеш на представител на турското консулство? Слушам те. Аз отдавна исках да дойда при вас. Заповядай. Благодаря. Турски са, нали? Имам роднини в Турция. Те са ме изпращали. Турчин ли си? Да, господине. Истински турчин съм. Искам да се изселя в майка Турция,
но георите не ми дават. Аз милея за моята родина, господине. Душата ми се стяга, като си мисля за нея. Ти бил ли си в Турция? Познаваш ли? Не, господине, но много искам да се прибера там. Старая се да заслужа това, господине. Правя каквото мога за своята родина. И какво правиш за майка Турция? Вие тукашните се строите социализма, а ние в Турция си гледаме пашалъка. Не е така, господине. Тук много хора искат да се изселят. Ние се борим за това, с каквото можем. Но от вас чакаме помощ. Властта тук ни преследва. Тероризирани, измъчвани. Но и ние ни оставаме длъжни. Трябва да ни помагате. Иначе ще се загуби коренът ни. И ти ли се бориш? И аз, господине, правя каквото мога. Може би сте чули, че в нашия район постоянно стават пожари. Тук всичко гори. Ако не кажете, и селата ще запалим. Ти с какво се взел участие в борбата на местните турци? Да се горещиш и искаш от нас помощ. Аз, господине, обичам моята Турция и ненавиждам българите и тяхната власт, дето не ни пуска да се изселим. Затова направих и аз няколко пожара. Направи ли си или само вдигаш пушилка? Ето тук съм написал какво съм извършил против властта в България. Пък вие седете, господине. Аз не съм от тия, дето само се бият в гърдите. 2 пъти се опитах да избягам в Турция, но не успях. И в затвора лежах. Ял съм и по парата на тая власт. Времето ми е малко сега. Ще го прочета после. А сега ми разкажи в какво се състои работата. Вие, господине, сигурно сте чули в Бургас, че преди няколко дена в землището на село Дренци стана голям пожар. Аз го запалих. И 2 училища в село Венец запалих. И още някои други работи съм извършил. Те са записани там. Мразя тая власт. И ще продължавам да паля. Защо си запалил училищата? Защото в тях се преподава на български език, а не на турски. Добре, а децата? Не пострадаха ли турчетата? Не, господине. Аз запалих училищата нощем. Добре. Освен пожари, друго върши ли си в полза на майка Турция? Направил съм още някои работи. Откраднах секретни документи от съветите в Шумен и Преслав. Нямах до сега връзка с вас. Щях да ги донеса. Не бях сигурен, че ще се видим. Виж го ти, от този шпион. На този не му трябва да е бовка. Ти унищожи ли тези материали? Как ще ги унищожа? Укрил съм ги. Специално място съм им направил. Никой не може да ги намери. А ако властите ги намерят? Не могат ги намери. Само аз знае мястото. Мога да ви ги предам, господине. Но кога и как? Кажете. Ти верни приятели нямаш ли си? Сам ли си? Имам, господине. Мога ли да нямам? Ние някои работи заедно направихме. Но секретните материали ги зная само аз. Да не са тези приятелите ти? Не, господине. Аз дойдох тук сам. Нещо е станало. Подайте команда до всички постове за повишено внимание. Тук пост номер 3. Сатур се изтегля. Тук пост номер 2. Сатурн спря на 200 метра от разклона по пътя Варна-София. Не бива да не виждат заедно. Затова трябва да се разделим по-бързо. Слушай ме внимателно. За сега няма да предприемаш нищо. От такива хора като теб нашата майка Турция има нужда.
Трябва да се пазиш. Добре, че се обади и установихме връзка. Без мое знание няма да вършиш каквото и да е. Ясно ли? Добре, господине, ясно. Всичко ще съгласуваш, иначе ще се провалим. Ще се видим пак след 3 дни на същото място в 22 часа. Имаш ли с какво да дойдеш тук по това време? Имам собствен мотор, господине. Само че, преди да дойдеш, ще седнеш и ще напишеш почетливо това, което се направило за майка Турция. Донеси и секретните материали, да мога да ги изпратя в Турция. Пък тогава ще видим как ще уредим твоето изселване там. Нали разбираш? Тези въпроси се решават оттам. Ти само се постарай да изпълниш това, което ти казвам. Това ще го направя, господине, разбира се. И на никого няма да казваш, че си се срещал с представител на консулството. Трябва да се пазим взаимно. Това е опасно не само за теб, но и за мен. Обещаваш ли? Разбира се, господине. И аз искам така да стане. И тъй, разбрахме се с теб. На 28 този месец пак ще мина от тук. Ако не мога да дойда аз, ще се яви мой колега. От него няма да се смущаваш. Ние заедно работим. Той ще ти покаже тази половинка от банкнота. С какво ще се прибереш от тук до село? Моторът ми е там на разклона, господин. Заобиколи малко, да не те види някой, че идваш от тази посока. Да. Тръгвам, господине. Много ви благодаря. И да знаете, надеждата ми е във вас. Довиждане, господин. Yoksa getirecektim. Ama görüşeceğimizden emin değildim. Sen o belgeleri yok ettin mi? Yo, nasıl yok ederim? Sakladım onları. Mahsus bir yer hazırladım. Hiç kimse bulamaz. Ya idareciler bulursa? Bulamazlar. Yerini yalnız ben biliyorum. Главно докладвайте. Друг полковник, направим преводи на предадените от Арифов материали, както и на разговора с дипломата. Според мен случаят е изяснен. Трябва само да вземем решение как да го приключим. Не бързайте с мненията, докладвайте фактите. Да. Разговора на всеки от нас е известен. Затова ще докладвам писмените материали. Те са два. Първият е изложение на Арифов до турски генерален консул в Бургас. В него той описва силните си националистически чувства и голямото си желание да се изсели в Турция. Описва двата си опита да избяга от България и се оплаква от инквизициите, на които бил подложен в органите на МВР. Вторият е списък на диверсионни актове, извършени в района. В безлична форма той пише следното. В Преслав, Разград и Търговище бяха разлепени листовки. В Преслав и Хитрино бяха окачени знамена с полумесец и звезда. В Венец изгоря едно училище. В Венец още веднъж е направен опит за подпалване на другото училище. В село Дренци изгоряха 160 тона слама. В Венец изгоряха 2 купи шири, слама 200 тона. В Борци изгоря балирана слама около 50 тона. В село Саламаново изгоря един трактор, а друг изчезна. От Преславския съвет изчезнаха секретни планове и документи. От Шумен изчезнаха секретни планове и документи. В завод Мадара изгоря електрически кабел. Поради това, че не успях да установя връзка, тези планове не бяха предадени на Турция. Знае още някои секретни работи, които ще кажа допълнително. За сега моята молба към вас и към моята Турция е да работя като агент. Това е съдържанието на втория документ, друг полковник. Проверихте ли дали изнесените от Арифов случаи действително са станали? Почти всички факти отговарят на истината. Някои от тях са регистрирани от Народната милиция, други от Държавна сигурност. Авторите на тези диверсионни актови са останали неразкрити. Не успяхме да установим само какви са тия секретни планови, за които Арифов пише. Не е регистрирано изчезването на такива документи. Какво показа експертизата? Арифов е автор на тези материали. През следващите 3 дни до новата среща,
която дипломатът насрочи на Арифов, трябва да се засили наблюдението над обекта. Да се разработят задачи на Хатибов. Нови задачи. Да се прави постоянна оценка на психическото състояние на Арифов. Утре в 9 часа да ми се докладва план за по-нататъчна работа по делото. Групата за задържане се установи на разклона. Минаваме на подслушване. Старшина Янчев, моля документите на колата и проверка за селскостопанска продукция. Внимание, приближава се мотоциклет. Внимание, приближава се мотоциклет. Благодарение на проявеното оперативно майсторство от работниците на Държавна сигурност при окръжно управление на Министерството на вътрешните работи Шумен и с активната помощ на Второ главно управление Държавна сигурност, беше разкрит самоинициативник, извършил тежки престъпления против сигурността на Народна република България. Успешно проведената оперативна комбинация създаде възможност да бъде възстановен мирния и спокоен труд на населението от този район.